Здравейте, приятели! Ние току-що дойдохме на планина, на басейн, на Кърджали. Сега ще покажа румтур на нашата стая, на мама и на тати стаята. После ще покажа и нашата стая, защото баба в мен спи в нея. Ама да знаете, че е бъркотия. Още не сме се настанили и заради това ще оправяме, така че за това е бъркотия. Да знаете, приятели, тук ни посреща с дъжд, а на морето ни посрещнаха с слънце, а тук има в момента и гравотевици, така че започваме с румтура. Тук слизаме, просто много вали заради това. Слизаме, тук има някаква друга стая. Тук влизаме, ето е нашата лепта, ето го слънеца. Тук два прозореца, сега влизаме. Те да снимат. Заобикаляй. Ти не можеш да държиш. Тук имаме малка кухня с два стола. Влизаме към банята. Така. Ето. Обикновена нормална баня. Тук влизаме в стаята на мама и на тати. Ще да изключа лампата. Ето. Тук е легло, тук е на маса, тук е шкаф. Така. Сега на терасата. И ето тук е терасата. Това е терасата. Ние преди 2 години бяхме пак тук. Там е басейна, ама днес май няма да влизаме, защото вали. Айде седи там да видиш. И чао, до после. Сега довършваме час 2 от сутринта. Тук имаме маса, ние сме на втория етаж вече. Две сме, ето звъница, ето я килимчето. Ние сме в апартамент. Тук ще ставаме, така че е бъркотия. Мама я няма там. Тук ни е гардероба, тук имаме шкафче, тук имаме легло, имаме така, тук ни е тераската, така, тук ще на легло, така и чао!